Git това е вершинен контрол система. Идеята на вершинен контрол системата е да ви запазва сорса или някакви други файлове, които вас ви интересуват. И да ви пази техни версии. Тоест, ви работите с една версия на кода, променят я и искате да пробвате това нещо, което сте го направили като промяна, проверявате го, тествате го евентуално, може пак да го промените и това нещо го правите без да загубите старите версии на кода, който имате. В нашия случай автоматизираните тестове. От една страна това е принципната част. От друга страна, по-късно вече ще видим, това на този етап няма да коментирам днес, по-късно ще видим как Git може да се използва за ситуация, в която няколко човека правят едновременни промени по един файл. Паралелни, така да ги кажем, промени. Без да се губи логиката на файла и без да имаме конфликт на кода, така да се каже. Тоест, конфликти може да има, но тия конфликти се контролируем. Ако просто имате един Word-овски файл и всеки ходи и го променя както си иска, това не е правилният подход, когато става въпрос за код. Да не говорим, че файл може да е заключен и така нататък и така нататък. Това е source control система с две думи. Това, което ще разглеждаме днес е локално на вашия компютър, как да се използвате Git. Приемаме, че всички сте инсталирали Git или поне аз ги имам инсталиран, сега ще минем набързо през основните неща. Сега, ние имаме автоматизиран проект. Този проект в моя случай се казва е в папката Automation Project. Забелязвате, тази папка тук има една червена удивителна, доколкото мога да видя. Тази удивителна също означава, че вътре има нещо, което не е събитното в Git. Тоест има някаква промяна, която в Git още не е качена. Това ще го направим след малко. Сега почваме едно по едно от стъпките, които са в това файлче, защото е страшно много, за да не бъркам нещо. Първото нещо, правим една папка, отделна папка, не в този проект, който си е ваша, отделна папка. Ето така, в моя случай така ще се направя. И влизаме вътре. Тя, разбира се, е празна. Втората стъпка е тук вътре, в тази папка, да си отворим Git Bash. Сега един вариант е тук с целието да вляза до отида до тази папка. Пъвът да, ако не знаете, команда я показва къде се намирате в момента, ето тук също го виждате отгоре. Но по-простичкия вариант е да затваряте си Bash-а и се отивате тук с десен бутон и се отваряте Bash-а директно в папката. Обаче ще трябва да го замени. Така. Сега, основната, така, да го кажем така, Git, за да започне да проследява версиите на някакви файлове в някаква папка, трябва да инициализирате. Това става с тази команда, git init. Това, което той прави, той създава една системна папка за него след. Тя затова е от тези скрити папки с точката отпред, който си пази някакви неща, още нямаме намерение да гледаме какво има тук вътре. Но в този момент, от тази ситуация на сетне, тази папка се следи от Git-а и тя в Explorer се маркира ето така с чекче, защото всичко ти е 6 в нея. Тя няма нищо в нея. Така, продължаваме нататък. Ето тук сме пуснали командата git init, т.е. сме ето в тази стъпка. Ето тук отдолу съм ви направил диаграмка, да се ориентирате. Това вляво ви е грубо казано файловата структура на проекта. Сега, разбира се, тук покрай последните упражнения може да имаме различна структура, но това не е толкова важно. Така, по-нататък какво правим с стъпките? Копираме си ето тези папки от папката на проекта в тая папка, която сега проследяваме. Нарочно и копираме за всеки случай, защото още не смесихме да работим с Git, да направим някой гля. Ето това са ни папките, които съм ви ги споменал. Те папки си ги копираме в тази чистовата папка, ето по този начин, което е стандартно. И в Git Bash-а пускаме командата Git Status. Само да се копират всички.
Някой може да познае защо толкова пално се купира цялото нещо. Ползваме ли? Не. Защото сме избрали не само Source папките. Има и други папки, които сме избрали. Там вътре не виждате 3466 паучета. Нашите файлове, които сме направили, са няколко, които искаме да ги следим, но нищо нарочно, нека да ги правим така като папки. Сега, следващата команда, която пускаме е git status. Git status всъщност, много често ще го пускате, той показва в което текущо състояние на тази папка. И това, което ни казва в момента, вижте какво е. От branch master, бранчовете са малко, ще се говорим какво са. Нямаме никакви комити все още. И това са файловете, които ние не тракваме. Тоест файловете, които са в тази папка, но които ние, за които ние нямаме никаква версия все още с комитната и не ги следим. Сега, какво значи комитната версия? Значи, когато ви работите по някаква файл, вие в момента, всеки един момент ви пишете нещо, променете го и така нататък. В момента, в който вие кажете, бе, това, което аз съм го написал, според мен е окей вече. Примерно сте го пуснали теста, видяли сте, че работи и така нататък. И според мен това е окей. Правите си комит и казвате, тук аз промених еди какво си, а сега ще го видите с малко. И този фичър, примерно го имплементирах или този тест го имплементирах, който там сте направили. И това вече ви става като крайъгълен камък, да го кажем така, т.е. като някаква версия, към която вие винаги може да се върнете обратно. Това ви е комита всъщност. Бранчовите са ви логическо разделение на кода, поради някаква причина, ако искате да го направите, ще си говорим малко по-късно, като всеки бранч ви дава възможност към него да си правите отделни комити. Ще го видим. Така. Дайте сега направим един комит, да видим за какво става въпрос. Първото нещо, когато вие правите комит, е вие да добавите какво искате да е част от този комит. Стандартно човек, като сега като си говорим с вас, нали се казва всичко, ето това всичко червено тук, което е в баша, означава, че това нещо ние не го следим. Тоест, добавено е, има го в тая папка, която сме казали, това ще е папката, която ги ще следи. И стандартно човек си казва, значи всичко е това, трябва да го сложа в комита. Това обаче не е вярно на практика. Защото, примерно, ние тук имаме една папка Dota Idea. Това нещо ви от PyCharm, някаква стимна папка, дето едната от причините са бавим толкова много, не кажа основната. Която нас въобще не интересува. В нашия случай конкретно. Нас не интересуват source файловете, които сме направили, т.е. robot файловете, които се намират в тези папки, resources и suits. Така че ние тая папка ID няма никакъв смисъл да я добавим вътре. И няма да я добавим. За да може да го направите това нещо, преди да направите commit, вие избирате какво точно ще бъде част от този commit. Не всичко, което е в тази папка, всеки път да укъмитвате, а може да се изберете конкретен файл и само този файл да е вашия commit. Другата причина, имайте предвид, че когато вие разработвате нещо, вие може да работите по няколко неща едновременно. Да пишете тестове за един фичър, за втори фичър, за трети фичър. Да имате фичъри, които още не са ви довършени. Вие сте написали тестовите до някъде, да чакате програмистите нещо да се оправят кода, но искате да къмитнете това, което вече работи. Тогава отивате тук, добавите само него за къмит и си къмитвате само него. Как става това добавяне? Пишете git, add и това, което ще искате да е част от къмита. Сега в нашия случай не искаме в къмита да влязат всичко от тези двете папки. Добавим първо едната, другата и сега дайте да видим git статус, какво ще ни върне. Git статуса, пак казвам, това нещо много често ще го ползвате като команда. Е, какво ви показва? Показва ви това всичкото зеленото, са файлове, които вие сте добавили. Това са всички файлове от нашите двете папки, които си ги знаем. Това са main resource папките, main resource файла, локатори и така нататък в resource папката. И във всички всички тестове, които сме имплементирани, плюс забележете всички онези автоматично генерирани файлове. Там. Log, HTML, output, картинки разни и така нататък. Сега, например, това за картинките. Ако ви не искате картинките да ги добавите, няма нужда да ги слагате тук. И като се замислите, те не са част от кода. Под никаква форма. Тоест, защо трябва да ги добавите? В нашия случай, аз това не навлизам в такива детайли, но
по принцип, по този начин, след това ад, ви избирате какво да е част от това, което къмитвате като код. Така, добавили сме ги тия неща. Да видим какво пише по-нататък. Git status, обясних ви какво показва. Ако забелязвате в git status, ето тази папка, idea, тя не е добавена. Защо? Защото не сме я добавили. Нямаме и намерение да я добавим. Сега, пускаме тая команда. Git commit. Тия команди нарочно съм ви ги написал, да си ги имате като последователност. И те показват ето тези неща тук долу. Ви отговарят на ето тези 1, 2 и така нататък. Просто за да ви е по-лесно да се ориентирате. Така, и сега си правим първия commit на някакъв код. Това ми се иска да виждам така. Сега, git commit е командата. Git ви е по принцип чисти в гита, в смисъл как да кажа. Не знам как да го кажа, че си казвам генерална команда, въобще ти. Къмита ви е конкретната команда, която ще пускате. Минус M е опция, с която добавяте коментар в къмита. По принцип е страшно добра практика всеки къмит да е с коментар. Направо е задължително, даже ако трябва да съм искрен, защото по този начин ви се ориентирате. Малко ще видите как. Това какво сте къмитнали. Така, това не е initial версията на проекта, удряме един Enter. И това, което ни изкарва в конзолата гита е какви файлове, какво им е направил. Къмитнал се нещо, мастър, по дефолт това е бранч, който имат и мастър. Съседи къв си коментар. Email от месеч, между другото ми се казва коментар, няма никакво значение. И кои файлове е къмитнат. Ако напишете сега git status, ще видите, че нямате нищо ново. Единственото нещо, което ви е останало, е до това тук. Ако отидем в Explorer-а и се разгледаме проекта, вижте как изглежда. Значи папката ни като цяло е ОК. И имаме две папки, които са добавени в Git. Така, по-нататък какво правим? Git log. Това е друга команда, която много често ползвате. И той показва къде се намирате в момента. Имате един commit на този етап с коментар initial version of the project. Commit-а е с някакъв хеш. Е този код тук, ако не се бъркам, се казваш хеш, да не ви излъжа, но е този код тук е много важен. Този код вие го използвате, ако искате по-късно да се върнете към тази версия на кода. Това ще го правим, всичкото ще го видите. Хеда, ето това хед, което го виждате. Ето това нещичко. Ви показва на кой бранч сте в момента и сочи към последния commit от този бранч. Сега, понеже имаме само един бранч, мастър, и само един commit, всичко е толкова жит. Но когато станат много, ще видите как хеда ще почне да сочи на различни места спрямо това, което ние искаме да направим. В момента ние сме ето тук в ето тази позиция. Виждате ли? Имаме един бранч мастър. Хеда сочи към initial state-а на проекта. Ето тук. Защото това е което сме направили. Хеда има един такъв момент, в който може да е detachnut. Тоест да сочи към версия на кода, която обаче не е, как да кажа, не е последна. Тя е последната, но не е вързана към бранч. Но това за сега малко по-късно ще ви стане малко по-ясно. Така. Просто ако го видите като съобщение, да знаете, че не, че нещо се объркало, просто че вие в момента гледате в някакъв код, но той код, тая версия на кода не е вързана към бранч. Така. Продължаваме нататък. И като съм си го инсталирал, ами вижте, аз на моят компютър имам малко повече неща и да, всеки като се замисля, се сещам, че го конфигурирах това нещо. Не е толкова важно това. Не го мислете. Вижте. Да.
Сега. За GitLab. Ще си говорим друга лекция. Или за GitHub, там няма значение. Между другото, това се чудя, кое ще може би ще е GitLab, ако трябва да съм искрен, нали GitHub. Но в момента си говорим с чисто локално. Сега, версиите къде се пазят? Това нещо като... значи Git е малко по-различно от останалите source control системи, като логика, въобще като идея на работа, въобще няма да го коментираме обаче. Просто защото не виждам смисъл. Вас това не ви интересува реално погледнато. Смисъл, хубаво е да го знаете. Дал съм ви някакви допълнителни материали тук в лекцията. Гледайте, четете. Ето тук са. Гледайте, четете, нали, каквото ви е интересно, но сега да си говорим за това как точно се пазите тези неща и как ги пазят други source control системи, никакъв смисъл не е. Ако вие сте програмисти и сте ползвали една source control система, сега минавате на друга, примерно Git, тогава да си говорим на някакъв смисъл. Но това, това просто няма смисъл. Просто опитайте да разберете логиката, по която работи Git. В смисъл как може да го използвате, така че да си свършите вашата работа. Така, сега, докъде сме ние с вас? Направихме една папка, вътре имаме един проект, ето го тук. Чакай, оп, оп, това е друго нещо. Ето го нашия проект. Ето е нашата папчица, Git 1, в моя случай. Сега, понеже не искам тези неща да ги виждаме в PyCharm-а, само да видя тук някой да ми е писал. Добре, искам тези неща да си ги виждаме в PyCharm-а. От тук ще направим нов проект. Ще си изберем нашата папка, само да намеря. Едно и ще им дадем ОК. Всичко то кижета, даваме ОК. Create from existing sources, това е важно. И искаме да го отворим в нов прозорец. Тоест да не изглежда като нов проект. Ето по този начин. Да ви пусти нашата, не ги зарежда. Бавничко, така. И ето ги тук нашите файлчета, които сме направили. В нашия случай ние ще ползваме този Search Robot след малко. Видите, между другото, добре. Се вижда така. Сега. Разбрахте го това за новия проект, предполагам няма някакви проблеми. Сега, идеята каква е? В нашия случай ние говорим за автоматизиране на някакви тестове. Те тестове сме ги добавили в някакъв проект, стигнали сме в ситуация, в която имам нещо направено вече. Добавили сме тази папка в Git, искаме да следим промените. Това сега, което трябва да направим, е реално да почнем да продължаваме с разработката на тестове и да следим промените в файловата система. Чрез Git да запазваме версии и така нататък. Сега това, което ще направим е да си пуснем един тест. Направили сме си проект, който се намира в ето тази папка. Ето тук в Suits, имаме Search и искаме в... Упс. И искаме този файл да си го пуснем. Знаете как става това нещо. Еми, защото е такова, едно малко по-различно. Защото то не е баш, то е малко, как да кажа, Linux alike. Аз това ти казах. Не, просто отвори, трябва да ползваш таба да ти да имаш autocomplete, най-удобния вариант. Другия вариант е просто отиди в, ето така, в папката, в която си, дай му десен бутон и се отвори от тук Git Bash Here и се пушка. Да, най-лесният вариант е това. Така, отиваме си тук в нашата папка. Как да проверим дали сме в нея. Така, имаме си тук робот файла. Include search. Така, include direct search, що съм го писал, спомнят си, това е един таг. Той не отваря конкретно един, отговаря само на един тест кейс. Просто исках да е някой по-простичък, само да го намеря. Ето го този тест кейс. И сега ще го пуснем. Защо го пускаме?
за да видите как ще се добавят тези автоматично генерираните файлове. И тези файлове ще се плюснат в гита като нещо, което се е променило в тази папка. Мина ли това чудо? Мина. Така. Дайте сега да видим какво ни казва гита на нас с вас. Отиваме тук и пишем git status. И вижте какво ни казва. Появиха се три файла в тази папка. И то дори ни казва тия файлове, че те не са нови като файлове, че са променени. Знаете, че той е робот фреймворк, всеки път ги прегенерира тия файл. Тя ги имаше, защото не сме пускали този тест първи, те си бяха в папката. Сега просто ги е променил. Продължава да ни казва, че има една папка, която нас не интересува, но той си ни казва всеки път. Така, дайте да видим какво сме измислили като команди по-нататък. Това сме го пуснали вече. В git статуса ви показах какъв е резултатът, че той е маркирал някакви файлове, че трябва да се оправя. Тоест, че са променени, ако искаме да ги добавим в кода. Сега, понеже ни тия файлове не трябват на нас. Знаете, те се генерират всеки път. При нас всичко е пушка. Ние тук ще отием и ще ги изтрием. Между другото, забелязате ли как ето тук тия файлове се маркират по различен начин? И в PyCharm, ето тук, аз имам интеграция с Git. По принцип това нещо вие също ще го имате като интеграция с Git. Ще го видим как ще го направим след малко. Като свършим с лекцията и ще ви покажа как, какво, защо. Така, да се върнем сега на нашите неща. Тези файлчета, които са ни автоматично генерирани, просто ще ги изтрием. Истия 235 файла, често казано, не знам. Така. Добре, изтри тези файлове. Той не разбра. Айде така ще изтри. А той проверява къде се използва. Така. Така, сега ще пуснем пак git статуса, да видим той какво ще ни каже. Той ни каза, тук имаше едни файлове, които нали, ги нямаше. Тоест бяха модифицирани, обаче сега са изтрити и ни ги изкарва като зелени. Защо? Защото вече ги няма там, той не ги траква. Ето това сега обаче, което ще правим, следващата стъпка. Какво е? Просто симулираме, че се опитаме да правим нови тести. Тоест отиваме в... Ето тук в Search и казваме, абе, аз сега ще правя нов файл, който ще е Login Search, ли бях кръстил само да видя. Sour Search, да. Sour Search. Прави новия файл. Автоматично това нещо ми казва, искаме да го добавим в Git, защото имам някаква интеграция. За сега това не го мислите. Тоест, приемаме, че това нещо не сме го виждали. Защото искаме на ръка да се го добавим. Пишем си в Git. Статус. Те са останали изтрити. Защо? Имайте предвид, че той, когато напишете Git статус, той всеки път го сравнява с хеда си. Хеда ви е, пак казах, бранча плюс latest версията в момента. Спрямо този хед, който са му дали, какво има в момента? Има 33 файла, където ги изтрихме, една папка, където се виси. И един чисто нов файл, който е добавен. Сега ние какво ще искаме да направим? Ще добавим този файл. Как става това? Add. Чакайте, че тук съм бъркал. Така. Видим статуса какво ще ни върне сега. Тук забелязвате ли, че пътя до папката се промени? Защо? Защото аз влязах две нива надолу. Тоест отидах да се добавя в Search папката. Същия файл можеше да го добавим и директно, просто трябваше да пишем git add и да ми пишем пътя до файла.
Няма значение кой подход ще използвате. Обаче ето тук е добавен новия файл. Това защо? Какво означава след това тия зеленичките неща? Какво означава? Това означава, че ако аз отида да напиша git commit, както и сега ще направим, т.е. commitнем този код, в новата версия на кода, тия трети файла ще ги няма и този новия файл ще я добавя. Там да видим да не пропуснем нещо. Да, ето го git commit. Минус 7 да добавим съобщение. Това наистина просто не го забравяйте. И удрим един ентър. И той ти казва, и гита ни казва, всичко се добавя, но така. Разглеждаме тук какво е написало. Казва, ние изтрили сме тия три файла и сме създали нов файл. По-нататък. Отиваме в PyCharm и симулираме, че нещо сме променили в Sour Research. Тоест, че работим по някакъв файл, променяме някакви неща в него и така нататък. Sour Research, отиваме в нашото любимо тещи, което е Direct Search. Ето тук. И да кажем, ето тук някъде, къде да добавим тази шпаца. Ето тук в Custom, виждате ли, тук ще добавим нашата шпаца. Нарочно тук, за да се вижда и ще го запазим. Сега, ако отидем, напишем git status, който ни каже, че имаме модифициран файл. И това, разбира се, това е файл, който току-що модифицирах. Добавяме си го този файл за commit. И после си го къмитвам. С някакъв коментар. Разглеждаме git статуса. Всичко е 6. Пише ни какво е променил, как е променил и така нататък. Сега в момента сме ето тук, ето на тази стъпка долу. До тук долу горе всичко ви е ясно, надявам се. Имаме някакъв файл, променим, добавяме, избираме кой файл искаме да следим. Правим някакви промени в него. При всяка промяна гита ни казва, че той файл е променен. И ни дава възможност този файл, новата му промяна, да я къмитне в кода. Това нещо всичкото се запазва в гита, сега ще го видите как. И вие във всяка една така къмитната промяна можете ето така да се върнете към нея. Което е цялата идея всъщност. За да видим какво имаме в момента в гита. Това не е точно по стъпките, които съм ви описал. Не ми пречета, това е просто за... за да се ориентирате спрямо това, което току-що ви казах, може да използвате командата git log. Git log ви показва всички къмити, които са направили до сега. Първият ни къмит е този, initial version of the project. Това му е меседжа, който сме написали. Вторият ни къмит е sour research chart. Това е файлчето, което ние копирахме в папката. Го добавихме като нов къмит. И последният ни къмит, към който ни сочи хеда, и който разбира се все още в мастер бранча, защото не ми само един бранч. Ние са ето такъв меседж. Small changes, това е наш пациика, която добавих. В момента пак казвам сме ето тук. Както виждате, това е един бранч. Е така се означават обикновено бранчовете, въпреки че картинки, колкото искате слушам. Да, ще стигнем до там. Ще се върнем към предишна версия, само че искам нещо да има в версията, която е видимо, не така е шпацика, затова ще добавим още няколко променки. Ето е първата. Ще добавим този коментар change 1, search robot файл. Отиваме в search robot, ето в този файл. Пак в този data
Как беше Direct Search, отидем да си го добавим. Как беше той? Този, да, ето тук. Ето тук, примерно. Отидем и ще му добавим един коментар. Ето така, change едно. И запазваме файла, разбира се. И го къмитваме. Някой ще ми каже ли как да го добавя за къмит? И тат. Името на файла, което е Search Robot. След това git какво? Минус M и съобщението. В нашия случай съобщението е change 1. Така. Имито мина нормално. След това ще добавим change 2 и ще направим същото нещо. Това ще отидем тук, ще добавим долу. Така, запазваме го. Кой ще ми диктува сега командата? Така, после. Добре. Следващата команда коя е? Добре. Ще направим като индийски QA. Има, но той е за програмисти. Значи, дайте да ми да заметам, че става малко сложно. В принцип, то не е всеки си има бранч. То всеки си не е дори един човек бранч. Те си имат политика в екипа. Тази политика може да е за фичъри. Тоест най-вероятно човек работи по няколко фичера, по един бранч може да работят няколко човека. Нали, там става малко сложно да не ходим нататък. Много бранчове, те се отварят, се затварят в определени ситуации и така нататък и така нататък. Всеки си има бранч. За всяко нещо, ви имате локални бранчове, ви имате, нали, не че да ми се. Това още там за QA, който би отговорен, това ми е, че да може споли това не съм. Одобри, идеално, което съм правил, да, така че вам това. Това трибито е друга бюра. Не, то е свързано. Значи, то цялото нещо работи като, как да кажа, като една, една система, но на този етап не го коментирам. На този етап ви просто трябва да разберете кой е вършен контрол. Как ви пазва версиите, как да се върнете към версия, какво е бранч, как да направите бранч, така нататък. Те са основните неща. Живот и здраве е следващия път или последващия, ще ви, може би по-добре ще е последващия. Ще стигнем до... Хубаво ще сега направим нови упражнения с някаква нова теория, която е за робот фреймворка, следващата лекция. Да направите малко домашна и това, което сега говорим, вие да го използвате на практика. Т.е. да се правите къмити по време на правенето на домашната, за да не се загубите промени, да свикват с баша. И живот и здраве, когато започнем вече да работим с GitLab, защото там нещата ще станат още по-сложни в това отношение. Вие вече малко да сте свикнали с Git с тия команда. Кога точно ще стигна до GitLab, честно казвам, още не съм решил. Трябва малко да свикнете първо и от една страна, от друга страна да вземем някакви нови неща в робот фреймворка да свикнете с тях. Стигнем там. Стар команда това е бранч. Ни. Мита качва кода към текущия бранч. Текущия ни бранч е мастър. Точно. Ей, сега ще го видите спокойно. Радвам се, че ви е интересно. Така, сега до тук сме в момента. Git commit image. Че... Извинявам се така. Ето тази ми стъпката в момента. Тоест в момента сме ето тук. Сега ще изтрим нещо. Ето така. Ето това ще изтрим. Така, т.е. ще направим някаква промяна, която е грозна. Ще запазим PyCharm.
То, ако иска целият файл, ще изтребне, няма никакво значение, принципно. И ще си вземем версията на кода, която ни интересува. Тоест, направили сме някаква мазалка. Забравили сме вече какво сме правили. Искаме да се върнем към версията, която знаем, че работи. Как става това нещо? Сега ще ви покажа. Дето се вика, цялата работа беше да стигнем до тук. Сега. Спомнете се това нещо. Всъщност, чакайте така да направим git log. Това ще ни изкара какво? Ще ни изкара всички комити, които имаме до момента. Сега, лошото е, че както виждате, това е в такъв мод, който виждате доста неща за тия комити. И ако са много тия комити, нали, в момента M3-4 се виждат окей, не се вижда добре. Има следния вариант на командата. Да, как беше, така мисля, че беше. Всъщност тук някак трябва да има написано, да не се чудя, да. Online. Лок. Ето така. Съм написал правилно. Как беше? Да. Ето, виждате ли? Това са пак същи комити. Само, че излизат с някакъв по-късчък код и с коментара или съобщението, което не съм сложил. Така, но да се върнем в този вариант, това ви го казвам само информативно за сега, да се върнем в този вариант, просто за да ни е по-добре се ориентираме. Имайте на предвид, че тук се вижда примерно автора, което ако работи в някакъв проект с много хора, ще ви е много важно. И да кажем, че не искам да се върнем към ето тази версия, която е Change 2. Нали така? Ох, да, извинявам се. Тук стандартните шорткъти не работят по същия начин. Ето тук го копито е Control Insert, Paste и Shift Insert. Така, Shift Insert. Само, че да напишем първо командата. Много си е благодаря. Да. Сега. Git checkout е командата, която ни интересува. Shift Insert е за paste. И какво стана? Гита ни каза, гледайте се работа. Сега. Защо не го казва това нещо? Това е нормално, няма с шашките. В нашия случай съвсем умишлено сме в тази ситуация. Защото сте в Detached Head State. Detached Head означава, както казахме вече, че ние имаме някаква версия на кода, но в момента нашия Head не сочи към някакъв бранч. За да го решим този проблем, чакайте малко, не, това е... Ето казвам как, че някъде ще объркам някоя стъпка, тук не прочетах и имаме стъпка, която не сме направили. Чакайте малко само да видя. Виж тая команда, че ми излезе главата. А, моля ти се. Я не знаю, что это за чек-аут.
Так, это где? Така, ние сме на GitMaster. Статусът какъв е? Branch Master. Ultimate Commit. Добре. Сега. Дайте да се чекаутнем нашата си версия, така както искам преди малко. Да видим тук кода дали се е променил. Да, ето виждате ли. Всъщност в момента нямахме някаква грешка. Но просто аз се заблудих от това, дето не го изкарва detached headset. Но в нашия случай какво искаме да направим? Ето в момента сме в change 2. Значи сега ще отидем в друг change. Да кажем в ето този, който е change 1. Контролинсърът ли беше? Сега виждате, че в момента файла ни има change 1, change 2. В момента в файла ще остане само change 1, т.е. промяната, която е от ето този commit. Ето този. Еми, тези меседжи са ни важни, да, безспорно.
Сега... Дайте да продължаваме по стъпките, всъщност да се върнем към този commit с change 2. Който беше ето този. Върна. Нещо сме компирали неправилно. Control, insert. Така, ето тук сме в Change 2. Да ще изтрим нещо, примерно е тук change едно, ще го изтрим до някъде, ще си го запазим това нещо. И се опитаме да пуснем пак някакъв чекаут. С пъгитка не съм написал тук, затова се обърка. Така. Сега, този чекаут е към change 1. Ето този. Ни го копирах просто, защото не ми се занимава. Вижте, завършва на 7C. Би трябвало и този, който написахме последния, да завършва на 7C. Ето така. Обаче, в случая ни каза, че не може да чекаутнете до тази версия. Защо е това нещо? Защото ние сме направили някаква промяна в файловете в момента. Мазали сме някакви неща. Не сме ги запазили, не сме ги къмитнали, а се опитваме да се върнем към някаква стара версия на код. За да не си загубим нещо, Гита ни каза, добре, Пич, ти имаш нещо си променил в файловете си. Каквото и да е то, направи си къмит. Къмитни си кода и после връщаш до която искаш версия. Защото ако в момента се опиташ да се върнеш до някаква версия, това, което си правил, със сигурност ще го загубиш. Сега ти можеш да си мислиш, че не ти трябва, но това е някакъв fail-safe. Защото не, то може да не е нещо. Ти може да не искаш да чекаутнеш. Разбирате ли, ето аз както правя някакви грешки, като пиша команди, ти ви също му направите. Нали, без някакъв проблем. Тук няма и е много допълнително. Нали, виждате, няма такива неща. Затова може да чекаутнете само след като сте на имате commit за тази версия на кода. Така, за да го направим това нещо, си добавяме файла за commit. И може да го видите кой е всъщност преди да го добавите. GitStats, като го напише, той ще ви каже, че имате modified search robot. Добавяте си го за commit. И вече след това може да се чекаутнете до която си искате версия. В нашия случай до change 1 чекаутне. Правим един get status. И да продължава да детачи. Така. Сега малко за бранчовете. До тук всичко, което го работим, беше в мастър. Дайте да си направим някой бранч.
Git бранчо връща бранчовете в момента. В момента. Ние имаме само един бранч. Master. И ни казва, че хеда е детачнат също. Чакайте само малко да се дъркнем, да виждаме какво правим. Така, за да го правим това с детачването. Се връщаме към Branch Master. Това е с Git Checkout Master. Git Checkout Master би трябвало просто да ни върне към бранча, да ни насочи хеда към последния код, който е комитнат в този бранч. Така, ако напишем git status, би трябвало тук хеда вече да ни атачнат. Така, ни пише хед, ни атачат. Git бранч, чакайте да ни. Така. Сега дайте да направим един наш бранч. Как се правят? Пишете git branch и тук си правите тест branch. Сега ако напишем git branch, той ще ни изкара вече, че имаме два бранча. Тази звездичка обаче, тук е мастера ни показва, и цвета, ни показва, че ние сме в момента чекаутнали branch master, т.е. ние работим branch master. Как изглежда това нещо на практика? Ето по този начин. Ето тук ние сме направили нов бранч. Тези двата бранча обаче, забележете, сочат към едно и също парче, към една и съща промяна. И това е ето тази текуща от момента, в който сме направили. Сега обаче ще отидем, ето тук и ще кажем git check out test branch. Сега, той ни каза, ти вече се прехвърли на твоя бранч. Ако отидем тук и напишем бранч git, той ще ни сложи звездичката и зеления цвят на тестовия бранч. Защо? Защото ние работим върху този бранч в момента. Тия бранчове имаме на предвид, че те не са физическо разделение, те са логическо разделение. То ни копира файловете, всички на друго място и така нататък, и така нататък. Няма такова нещо. Това е просто бранчовете ви помагат логически да се организират и вие нещата, но физически нещата си остават същи. Това ще видите малко по-нататък. Също не знам до каква степен сега ще го разгледаме, но така или иначе, така работи Git. Така, сега се научи твоя бранч. Дай, че добавим ето тук change 3. Ето така. Ще го запазим. И ще си го къмитнем. Ако напишем git log, вижте какво ще ни изкара. Мастера сочи последната му промяна, сочи към ето това, change 2. Тест бранча, на който ние сме в момента, хей да ви е това къде си в момента, да го кажа. Тоест аз в момента съм или къде си. Работя в момента ето в тази точка, с ето тези файлове. Хеда ви сочи към четвия бранч и последната промяна на четвия бранч е change 3. Тоест ние в момента сме ето тук. Хеда ни сочи тук и четвия бранч ни е тук. Дайте да продължаваме нататък.
Сега. Ще отидем, ще се върнем на мастър. Как ставаше това с това git checkout? И ни казва, че сме прехвърлили на мастър бранч. Ако направим git log, вижте какво става. Казвам ли, че хедър е на мастър, т.е. ще работим към мастър, че сме в момента на change 2, ако забелязвате, change 3 го няма никъде. Нищо го няма, не се притеснявайте за него. Просто не го виждате. Защо? Защото това е някакво съкратено view на лога в момента. Защото вие сте на мастър бранча и гита приема, че няма нужда да ви показва всичко, защото той е на друг бранч. Защото имате на предвид, че тук в принцип са страшно много неща. За да го видим какво се случва, нали, на другия бранч, може да пуснем следващата команда. Ето така. Това беше най-съкратената команда, която ви споменах. И това all ни показва за всички бранчове какво се случва. Онлайн е да ни показва всеки commit малко по-съкратен, т.е. на един ред. И вижте какво се случва. Той ни показва, ето първо, че сме направили версията на проекта, после, че сме добавили Sour Research, че сме направили някаква малка промяна, Change 1, че сме добавили в Search робота, после Change 2 в Search робота. И това нещо е на мастър. И в момента хеда сочи към мастър бранча, който е в ето тази фаза. Този се е тук. Но имаме тестови бранч, който имаме Change 3, който е добавен след това. Сега, стандартната процедура е вие работите в различни бранчове, в един момент трябва да ви мързите. И то си е нормално да е така. Тоест и програмистите така работят и ви така ще работи в някакъв момент. Да кажем, последваща следната ситуация. Имате някакъв мастър бранч, от който се пускат тестовите на някаква частова среда, в който работи целият ви екип QA и така нататък. В някакъв момент вие свършите вашите тестове, които са за някакъв feature fix, по които сте работили, по които тестове сте работили най-вероятно в отделен бранч, който е свързан с този фичър, в някакъв момент тези тестове трябва да комитнете към мастър. Дали те са в един файл, който работите няколко човека или не са, това е друга тема. В общия случай би трябвало да не са, но няма никаква гаранция. Съвсем реално е да работите в файл, в които и други хора комитват. Дори и самите тестове да са в отделни файлове, може да имате други неща, примерно локаторите. Локаторите могат да са в един файл, вие да се добавите вашите си локатори, когато там да имат 1 милион други локатори с други фичери. И вашия комит, пак казвам, не е издължен да от един файл, то ще от някакви файлове, които могат да са в различни папки и така нататък. В тази ситуация се казва, че вашия си бранч, който е бранч, нашия съществуващ бранч, вие го мържвате към мастър. Защо? Защото от мастъра пускате всичко. Мастър бранча, там тестовите са проверени, работят, всичко свършат тестовите, трябва да качат там. Сега, той мърч, тук има няколко ситуации, сега почти няма да влизам в детайлите, но ще покажа стандартна ситуация, в която имате два бранча и вътре имате някакви промени, т.е. имате някакви разлики. Има два варианта, грубо казано. Единият вариант е тия промени да могат автоматично да се съберат заедно, да се работят. Другия вариант е тия промени да изискват човек, който да погледне и да каже какво са валидните. Сега ще разгледаме и двете. Дали, в процент ситуация, но все пак. Така, в момента сме на мастър бранч. Дайте да се опитаме да мърджим сега, да видим какво ще стане. Има се такава команда git merge. Git merge test branch. Какво означава това? Това означава, че ние сме на мастър. В момента, само да ви покажа тук в PyCharma, какво се вижда в момента на мастъра. Ето вижте, Change 2 се вижда. Значи до тук ни е Change 2, което е нормално. Нали, мастър бранча, последното нещо, което бяхме къмитнали на него, беше Change 2, ако се спомните. Сега, има тест бранч, който знаем, че сме дописали нещо, знаем, че работи, искаме да го мържим към мастъра, защото сме свършили работа. Пускаме тази команда и всичко изглежда нормално. One file change, one insertion, плюс. Няма да видим какво стана в PyCharm. Всичко изглежда 6. Change 3 е добавен,
нямаме никакви конфликти, всичко изглежда нормално. Конфликтите са в момента, в който гита няма да успее да се събере нещата на едно място. Та ще попаднем в такава ситуация. Но преди това искам да пусна ето тази команда. И вижте къде ни сочи хеда. Хеда сочи към мастър, към тест бранч, change 3. Сега това какво означава? Това означава, че и мастъра и тест бранча са на последната промяна възможна, която е change 3 и хеда сочи там. Съвсем възможно е ние в тази ситуация в момента да искаме да кажем, аз искам да се върна към промяна change 1 и това ще навърни към промяна change 1, хеда ще сочи нататък. Но мастъра и тест бранча, последното нещо, което е къмитната на тях, ще е change 3. Но каква ви е идеята? Само малко така, чисто да разсъждаме. Каква ви е идеята? Ви искате да се върнете примерно към change 1. Защото знаете, да кажем, срещна ли се в момента някакъв бък, това е по-скоро срещана ситуация в практиката. Има някакъв бък в момента и програмистите не знаят къде той е бък. В смисъл, те са правили 15 къмита, не знаят от кой къмит е дошъл този бък. Как го решава този проблем? Връщат се към версията, която има по-старата, пирон change 1 в нашия случай, и гледат бъга дали го има. Ако го няма там, връщат се към change 2 и гледат там дали го има. Ако и там го няма, означава, че е в последната версия. Примерно, нали, всякакви такива ситуации се случват в живота. Не дейте да разсъждавате, че това, което сте работили преди един месец, вече не върна и вас никой не е потрябва. Въобще не е така. Съвсем възможно е да ви потрябва. Или пък, да кажем, почва да работи по нов фичър, който като фичър има конфликт с това, което сте правили последните 2 седмици, или 3 седмици, или 3 месеца. Тоест, не мога да работи едновременно на тези неща, докато не се напише целият код на този нов фичър. И ви какво правите? Отивате към change 1, примерно. Правите нов бранч с версията на кода, която е от change 1. Започвате да работите по новия фичър. Като го напишете целият фичър, тогава го мърджвате с последните версии, които са примерно change 2, 3, 5 и така нататък. Защото иначе просто няма да работи. Та много такива ситуации има в security порядък. Срещано за проблеми сте съвсем реално. И тези политики на използване на бранчове, как, кога, какво да го правят като бранч, колко често да къмитват. По принцип големите къмити са много вредно нещо, защото не може да се проследи какво се е случило. Само ще ви дам един пример. Ето виждате, ние тук добавяме някакъв коментар. Там един-два реда. Представете, че вътре в този къмит има 50 файла с по 500 реда код. Той коментар, какво ще ви помогне? Разбирате ли, той е един ред там, 5 нека са. Но вие всъщност може да опишете там всичките неща, ако стигнат трупали като код в 5 файла с 500 реда. По никакъв начин не можете. Затова си имат такива вътрешни правила деф екипите, кога да къмитват, колко често и така нататък и така нататък. Това няма да помогне въобще по етапа. Така. Сега се върнем към нашата ситуация. Искаме да направим конфликт. Тоест, искаме един и същи файл да направя в него такива промени, че да не може Git автоматично просто да добави последната промяна. Това какво означава? Че трябва да има и в двата бранча някакви промени, които си са конфликтни. И сега ще го направим. Така, сега тук са доста стъпки, но ние сме умни и хитри, ще ги направим на бързо. Отиваме в Чарма. Си добавяме чейн 4. И си правим commit. Да разгледаме какво пише тук. На мастъра в момента качихме chain 4. Тест бранча го няма той chain 4.
Сега обаче какво ще направим? Ще се чекаутнем тест бранча. Той чейн 4 ще изчезне. Нали, нормално, защото тестовия бранч е на попредна версия. Чиното, кое ще му добавим, чейн 5. И ще си я къмитне. А да видим сега. Как изгледа манджата, която направихме. Chain 4 е последното нещо, което го има и на двата бранча. Мастър в момента е на Chain 4. Хеда ни, с който в момента работим, има друга промяна, която е Chain 5. Всяко двата бранча, им кажем, съберете се заедно, някак се съберат. Защото и двата имат някаква промяна. Ако единия бранч имаше някаква промяна, а другия нямаше тази промяна, Гита просто ще да добавя промяната към от единия бранч към другия. Но понеже и двата имат промени, нали, говорим за един и същи файл, тук разбира се, и двата имат промени в този файл, Гита няма как да реши коя промяна е по-правилната или по-вярна. Нали, само по дата не става. Не става така нещо. Тоест трябва човек да го реши това нещо. И дайте сега да опитаме да направим мърч, да видите какво ще ни изкара на нас Гита. Чекаутваме мастър. Това OneLine много го запомнихте за какво. Нали? OneLine е да ви изкарва къмитите по-съкратен вариант на един ред и O е да ви изкарва всички бранчове. Така, в момента сме на мастър към Chain 4. Ако сега се опитаме да го мържим към Chain 5, ще фелни, сега ще видим точно с какво съобщение. Сега вие сте на бранч мастър и казвате мържни към мастъра в момента, мържни тест бранч. И той ви казва, не мога да ги мържна, защото при теб има някаква промяна, която е няма на тест бранча, и при тест бранча има някаква промяна, която е няма там. Е, няма при теб. И автоматичният мърч някак да стане. Така, дайте да видим какво имаме тук обаче в PyCharm в момента. Забелязвате ли това тук? Мържинг мастър. Сега след лекцията ще погледнем при вас как е и ще го направим на някой. Сега ще отидем тук, само да не объркам точно къде е, за да тук съм си го написал. Test branch merge into master. Така, отиваме тук, отиваме, избираме test branch, но е този ни е бранч, виждате ли го, е това, тая, не знам, иконка, която са сложили. Ни показва къде сме в момента. Отиваме на test branch, му казваме merge test branch into master. Точно кажа, не мога да направя това нещо, защото трябва някак да го погледне. Цъкате на Resolve. Цъкате на Merge тук. И той ни изкарва. Какво ни изкарва според вас? Изкарва ни от мастъра и от тест бранча промени. И това, което е последната, така да кажем, последната обща версия. Сега. Нашата ситуация ни поискаме да направим. Искам да имаме и Chain 4 и Chain 5. Дале. Отиваме си като нормални бели хора и казваме, виж, тук имате няколко шортката, те да ги наречем. Съгласи с лявото, съгласи с дясното. Ние не сме съгласни с нито едното. Ние искаме да получим и двете промени в нашия файл. Ползваме тия стрелкички да ни добавят в случая Chain 4. Ето тук тази стрелкичка се промени, добавяме Chain 5. И казваме Save Changes, Finish Merging. И видим какво ще направим. Ето как ни изглежда файл в момента.
Запазваме си файлчето. Отиваме в гита да видим какво ще ни изкара. То се ни изкарва каквото се ни изкарва и преди. Но файлът е променен. И ако в момента му добавим, как да кажа, commit, всичко ще е 6. Но да го разгледаме така, какво сме написал. Запазили сме change-овете. И сега ще направим един commit. Не забравяйте, ние сме в мастър, нали така? Ох. Секунда да видя какво е станало. Да, добре. Тук как е? Всичко нормално. И вижте тук ситуацията. Мастъра в момента има тия промени, които ние искахме. Тези бранча обаче се остава на Change 5. Тоест, ако в момента чекаутнем тези бранча, Chain 4 ще изчезне. И това е нормално. Така трябва да се работи. Защо? Защото ние искаме да можем да се върнем към всяка една версия, която сме имали някога някъде. Дайте да го чекаутнем този бранч. Оп, четворката изчезна. И пак казвам, това е така. Съвсем естествено, съвсем нормално, това не е точната цел. Сега обаче ние сме свършили работа вече този бранч. Всичко приемаме, че е окей и че нямаме нужда от него, евентуално. Защото ние сме направили фичър, добавили сме тестове, тези тестове вече са къмитнати към мастера, ние си ги имаме някъде. Искаме да го разкараме. Как го изтриваме? Много лесно. Тиваме, пишем git branch. Минус D, тест branch. И този branch ще изчезне. Сега ако отидем, напишем продължай, така трябва да напишем по-скоро. О, чакайте, това не може да стане. Защо не може да го изтри? Защото бяхме на него. Ето тук е тази стъпка, малко изтървахме някой от тях. Я може би не се подобавя. Няма го вече бранча изтрит. И на мен това, което ми е интересно, искам да видя тук как изглежда. Тук също го няма. Има 3, 4, 5. Но самия бранч, тези бранч, вече го няма. Пак казвам тези кога ги триете, кога ги добавяте и така нататък. Тия неща, като отидете в една фирма, в която имат политики и използват source control системи и така нататък, тези нещата са ги измислили хората, спазват ги, защото могат да се правят по различни начини на базата на различни логики. Така спирам записа. И после ще мина да видим кое какво има.